Ова дај, вътре! Вътре, вътре! Ма точно така ми откраднаха бегачата. И как сте откраднаха? Защото тя месингова. Не е месингова, това е стоманено, аз така хоря дърти. Въжето. Въжето стоманено само. Заключалката месинг. И какво са? И като я ритнеш, тя се чупи. Чупи са, бе, нали така ми откраднаха бегача. Трябва много тази камера и замка. Ма на кой е тази камера? Да, не.